Намираме се на източната част на пречиствателната станция на Пловдив и с много зор стигнахме до тук и се озовахме на една черна река. Готови ли сте? Сега ще хвърля камък да видим какво всъщност ще се случи. Митак, какво е положението? Черно. Черно. Така, намираме се на изхода на пречиствателната станция на Пловдив. Лъха на ад. Виждате черно. Това е черно. На цвят. Черно. Не ни питайте как го намерихме това място. Дами и господа, намирам се на канала, който е продължение на пречиствателната станция в Пловдив. Тук мирише на фекалии, плуват фекалии, водата е черна, въпреки че гледате как се разбиват там в момента водите. Мирише също и на химия, затова примижавам такъв. Сега ще ви обърна да ви покажа за какво става въпрос. Пречиствателната станция, която трябва да е взела 55 милиона по последни поръчки. Ето виждате цвета, който е. Ето виждате самата. Това е все едно от пералнята. Виждате химията, която се изсипва тук. И това се излива цялото нещо в река Марица. Цялото нещо отива в река Марица. Ето, може даже да видите като цвят за какво става въпрос. Въобще не е бистра тази вода. Това всичко са отрови. Това ли трябва да е? Това ли трябва да е европейското, екологичното? Ужас. Ужас, ужас. Някакъв не бива ужас. Вижте. Вижте за какво става въпрос. Много исках да ви покажа наистина за тази мъртва вода. Как е убило всичкото възможно водорасло, така да се каже. Ето тук може да видите за каква черна гня става въпрос. Това всичкото, което е тиня и фекали и урина. Всичкото на едно. Не знам тази пречиствателна станция как трябва да работи. Ще виждате какви мехурчета, балончета. Тук наистина мирише се едно сте в перално помещение. Всичко това мирише на перилни препарати. Ужас. Намираме се с Димитър Баберков. Сме в момента къде? Това е място, където пречистените води на град Пловдив се вливат в река Марица. Това, което установихме, сега Радо ще ви покаже какъв е, тъй като аромата не може да го покажем. Аромата не може да го прехвърлям през видеото, но можем да ви покажем, тук тази вода не е прозрачна, първото което е. Излизат михурчета от нея и тя се влива в река Марица, която е точно там. Като имайте предвид, че тук сме на около от пречиствателната станция. Тук сме на 3 км от пречиствателната станция на град Пловдив, която, доколкото знаем, получава определено финансиране, то не е на малка стойност, за да работи по европейски стандарти, но аромата, който е тук, не ми е много европейски, да ви кажа. Напротив, отвратително мирише. Просто трябва да ви заведем, да ви покажем за какъв мирис и за каква гня става на въпрос. Няма да ви разказваме какви биологични видове има тук също. Сега въпросът е дали в момента станцията работи, тъй като ние снимахме и трябва да проверим дали всъщност това е нормалният стадий на работа, тъй като според мен тя в момента просто събира някаква част от утайките в канализацията и другото всичко се излива. Да, личи си по аромата и по цвета на водата. Ще се пусне сигнал и за това нещо и ще очакваме отговор на компетентните институции.